Здравейте! Днес се включваме от една пловдивска дентална практика. Зад мен може да видите два стоматологични юнита Фона 1000S, доста запазени за възрастта си, но в резултат на продължителната експлоатация са започнали да създават проблеми. Най-срещаната авария в денталните юнити е воден или въздушен теч в резултат на спукан шлаух. В 90% от случаите това се повтаря, тъй като всички шлаухове в машината са произведени по едно и също време и са загубили еднакво от своята еластичност и здравина. Ето тук може да видим малка част от отстранените маркучи. Понякога амортизацията им се забелязва с просто око, но често умората на материала остава скрита на пръв поглед. За извършването на този тип ремонт е нужно отстраняването на по-голяма част от декоративните спойлери. При повечето съвременни юнити те са изработени от пластмаса. Също стареят във времето, губят своята пластичност, стават крехки и лесни за счупване. Затова подхождаме с особено внимание. Освен с декоративните елементи, ще бъда внимателен при отстраняването на шлауховете от труднодостъпни места. Там е възможно да се повредят кабелни проводници или други електронни компоненти. Днес сме в финалната фаза на ремонта на двата стоматологични юнита. 2 работни дни е времето за пълната подмяна на шлауховете на стол. Днес, както казах, вече сме на финалната част на нашия основен ремонт. Остава да подменим шлауховете в работния блок, където е инструментариума. Тоест стола е с долно качване. При този модел плюсът е, че компонентите са месингови, много по-лесно се работи, по-лесно се разкачат шлауховете. По-новата генерация на Фона, която е последната съответно, там компонентите, блокът е монолитен, пластичен и търпи голям риск, много висок риск от повреда при ремонтната дейност. Грешка е частичният ремонт или подмяната единствено на спукания участък. Скоро налягането ще открие следващото слабо място. Ако течът е воден, рискувате наводнения, повреда на оборудване, имущество, много разходи и главоболия. Въздушният теч е не по-малко опасен. Той може да накара включения компресор да работи непрекъснато, да пригрее и да доведе до по-сериозни последици. 4 дни работа, 2 стоматологични стола, тествани и готови да приемат пациентите си. И запомнете, такъв ремонт си заслужава, ако денталният ви юнит е запазил добрия си външен вид. В останалите случаи е просто компромисен вариант.